14 момичета ще участват в традиционния конкурс «Царица на розата» тази година. Конкурсът е едно от най-очакваните събития в рамките на предстоящия празник на розата в Карлово. За първи път претендентките ще имат възможността да посетят комплекс Старинно Карлово, да се запознаят с тайнствата на ароматната роза и да покажат стил и поведение на официално събитие. Царственото си присъствие ще демонстрират на официален обяд, а дни преди самия конкурс ще се потопят в магията на вечерното парти. Разходката на участничките започна с посещение в пете къщи – паметници на културата в комплекс Старинно Карлово. В Патевата къща те се запознаха с начина, по който се приготвя масло от роза и научиха повече за лечебните качества на билките и етеричните масла. Много от нас са разказвали за това място, но много малко всъщност от нас не са били тук. И в училище на мен, например, са ми разказвали за Патевата къща, където се намираме в момента. Никога не съм си представила, че наистина е толкова уникално място, колкото всъщност е, защото тук има доста големи възможности, например, да видим тези наистина прекрасни рокли, които за мен имат доста важно значение. Много се радвам, че съм родена тук. И всъщност, откакто живея в Пловдив, всеки път, като се прибирам насам и... Много се радвам, като се прибирам, като виждам Стара планина. И да, много е красиво тук. Много съм радостна, че съм родена тук. Карлово наистина е централен град в България, но той също е много важен за мен, тъй като извън всичко друго, което правя, аз също така и тренирам. И винаги на първо място това е било за мен. И това, че съм от Карлово, този малък град, никога не ми е пречило или ме е правил нещо по-малко от всички други, които тренират в големите градове. И мисля, че е много важно не само историята на Карлово, но съвременното му състояние. Какво тренираш? Триатлон. Това е комбинация от три спорта – плуване, колоездене и бягане, едно след друго, без почивка. Освен Патевата къща, друго място, което впечатли момичетата, е емблематичната възрожденска къща в красивия комплекс – Бухаловия хан, известен още като център за занаяти и културни традиции. Калоферската нишка. Тя се прави много стегнато. Много красиви изработки имаше. Там жената ми разказа, нали, че жена от Калофер се е пратили в Брюксел. И там тя се е научила, там... Нали, за тази нишка. И ни обясняваше как се плете, показваше ни. След Старинно Карлово участничките посетиха предприятието Българска роза, за да научат повече какви продукти се произвеждат от маслодайната роза. Експерти на дружеството ги запознаха с някои от тайнствата на технологията на производство и разработените продукти за лице, тяло и коса. Мисля, че козметиката на Българска роза е на едно много високо ниво. Съчетава уникални аромати. Да, моята кожа е много чувствителна и използвам българска роза. Крем за лице, например, лосьон за тяло, кристали за коса. Мисля, че са наистина на много високо качество и също така за кожи, които, например, имат алергии към други марки, българската роза е уникална продукция. Ние българките като че ли предпочитаме продукти от други марки, козметики, които мисля, че не са нещо, кой знае колко по-различни от българската роза. Даже бих казала, че българска роза е една много добра компания, конкурентна на другия. Чувствам се горда, че това е в нашия град и имаме възможността да сме тук и да използваме от тази козметика. Някои от претендентките посочиха, че следващата царица на розата преди всичко трябва да бъде интелигентна и да обича родния си град. Трябва да бъде скромна, красива, интелигентна и лъчезарна. Първо трябва да бъде много истинска, да има естествена красота, дори без грим, да бъде интелигентна и достойна. Достойна жена за короната. Първо, мисля, че трябва да бъде умна, скромна, естествено красива, няма как без красота и да не бъде, и да вярва в себе си. Трябва да бъде интелигентна, умна, красотата не е най-важното нещо, да има хубаво излъчване,
На първо място съм забелязала, че много хора казват, че трябва да е красива, но също и да е интелигентна. Мисля, че това е ясно за всички. Друга важна подробност, която изпускате е, както вече казах, да обичат града и с гордост да умеят да го представят, защото всяка една жена по свой собствен начин е красива и до някъде интелигентна, но да обича собствения си град и да се гордееш с него е едно, което не всички умеят да притежават. През следващите дни момичетата ще демонстрират царствено присъствие на официален обяд в ресторант Чардак и двор едно време.